втория швейцарец, това е Демиан Франсен. Времето на Демиан след първия мач 55-84. Флаг! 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 Така ли? Сега, потърсете вече втория. С най-добро време от първия мач швейцареца Кристиан Локер. 55 равно е неговото постижение след първото спускане. Айя, Локер! Айя, гето! Финал за Кристиан Локер. Това е най-доброто време. Кристиан Локер е на 57-16, но горе в стартовата къщичка все още е швейцарец с най-добро време от първия мач. Алекс Саувалдер. Алекс Саувалдер. Време от първия мач. Ай, Алекс! Гето! Айя, гето! Финал за Алекс Саувалдер и неговото време. 1:56:09. И така, спокойно вече можем да кажем, че швейцареца Алекс Саувалдер е с най-добро време